Често объркваща тема за купувачите е тази за общите и идеалните части на апартамент в контекста на сградата. Това видео ще разнищим значенията, важността и разликите между общите части и идеалните части на имота, както и правото им на ползване. Ще научим повече относно собствеността, както и детайли около вземането на решения на общото събрание на сградата. Здравейте, приятели! Аз съм Кавка, а вие сте с влогът на Реалистимо. Започваме! Член 38 от Закона за собствеността определя етажната собственост като състояние, в което обособени части от сгради принадлежат на различни лица. При това състояние някои елементи от конструкцията на сградите представляват обща собственост на всички лица, притежаващи обекти в сградата. Собствениците не могат да упражняват правото си върху отделните обекти, без да поддържат и използват тези общи елементи. А кои всъщност са общите части в една сграда? Накратко. Това са частите, които се използват съвместно с останалите собственици в многофамилната сграда. Общите части биват два вида – според естеството и според предназначението им. Частите от сградата, без които тя не би могла да съществува, наричаме още общи части според естеството им. Това е земята, върху която е построена сградата. Основите, външните стени, вътрешните разделителни стени между отделните части. Разбира се също и покривите и комините. Стените между таванските и извените помещения. Общи части са и стълбището, асансьорите и площадките, външните входни врати, вратите към общи тавански и извени помещения, както и главните линии на всички видове инсталации и централните им уредби, и дори водосточните тръби. Тези части могат да съществуват само като общи в сградата и тяхното предназначение е строго определено и не подлежи на промяна. Общите части според предназначението си обаче са създадени да предоставят допълнителни удобства на собствениците и обитателите на сградата. Например, са складовете, партерния етаж и дворното място около сградата. При тези общи части съществува възможност за промяна в предназначението. За разлика от предишната категория, общите части тук е възможно да станат самостоятелна собственост на някого от живущите в сградата или пък на трети лица. Да обобщим, общите части в една сграда нямат самостоятелен характер. Тяхното предназначение е за общо ползване, поради което е необходимо върху тях да се установи със собственост. Тя се установява, разделяйки общите части на всички собственици на самостоятелни обекти – имоти в сградата. Всеки от тях получава част под формата на така наречените идеални части. Ако информацията до тук ви е харесала, последвайте ни и се абонирайте за нашия канал. Допълнително натиснете камбанката, за да научите първи за всяко наше ново видео. Така ще помогнете на алгоритъма да препоръчва видеята ни на повече хора, на които им предстои сделка с недвижим имот. Идеалните части са процентът или делът от общите части, притежавани от всеки един собственик на имот в сградата. Може да обърнете внимание, че в нотариалния акт на имот от тип апартамент или етаж от къща, освен неговата застроена площ, се записва и процента или промила идеални части от общите. Вие заедно с всички други собственици в сградата, всеки със съответния си процент, притежавате всички общи части. Идеалните части могат лесно да се изчислят. Те за всеки самостоятелен имот се определят като съотношение между сбора на площта на самостоятелния имот и складовите помещения, придадени към него, разделен на сбора от площта на всички самостоятелни обекти и техните складови помещения. Полученото число се преобразува в проценти. Важно е да уточним разликата между идеалната част и реалната част. Реалната част е строго определена с площ, граници и съседи. Идеалната част означава право на собственост върху всеки един квадратен сантиметър от целия обект. Тоест, тя не може да бъде определена с конкретни граници. Не може да изберете 5 квадратни метра от общите и да кажете, че те са само ваши. Процентът идеални части обаче е изключително важен, тъй като пряко влияе върху правото на собственика да участва при вземането на решения от общото събрание на сграда. Правото ви на глас съответства на процента от притежаваните от вас идеални части. Определянето на дължимите разходи за поддръжка на общите части в живущата сграда също зависи от идеалните части. Тоест, ако аз притежавам примерно 13% от общите части, а вие 11%, дължимата от мен сума за поддръжка ще бъде по-висока от дължимата от вас, но също така моят глас ще бъде с по-голяма тежест от вашия. Общите части и таксите за поддръжка могат да са значителен разход, особено при имот в затворен комплекс. Вижте епизода ни относно затворени комплекси за повече информация, цени и такси при комплексите от затворен тип. Линк ще намерите в описанието към този епизод. Общите части и идеалните части към недвижим
недвижимите имоти са важна част от правната и финансовата рамка, която регулира собствеността и инвестициите в имоти. И неразбирането им може да доведе до скъпоструващи грешки и правни проблеми. Важно е да бъдете добре информирани, когато купувате или инвестирате в недвижим имот, за да сте сигурни както какво точно купувате, така и каква сила има вашия глас при вземане на решения относно бъдещето на сградата. Не забравяйте да посетите realistimo.com, за да разгледате новите имотни обяви. Добрите оферти изчезват бързо, така че проверявайте често. Ако пък имате какво да допълните към днешното видео, моля пишете в коментарите долу. Вашата гледна точка е важна и искаме да я чуем от вас. Чао от мен и до следващия епизод!